Дряхата на дядовата къща, на сенчица при бабината ляска, на главите скитчици, пак люлеят лазарките плитчици. Две петлета се скарали пред поповата врата, поп излязал и им казал и Виле, Цецко, къде сте, деца? Идваме, мамо, Идвайте, идвайте! Идвайте, защото погледнете колко е разхвърляно. Днеска е Лазаров ден, да оправим. Виле, прибери стомната и след това измети. Ти тук прибери, виж колко. Ето вас гани и го прибери. Ето. Вземай и го прибирай там отгоре. Вземи метлата. Цецко, къде е лопатата? Хайде да оправим бързо, защото сега ще дойдат лазарките. А погледнете ни как сме изчистили. Ще се засрамим пред момите. Бързо, бързо! Виле, иди отвори вратата да видиш. Хайде ще ги измисли. първа в село, скичица на чело, да съм първа в село. Яйчица да сбирам, яйчица за дари, после да ги давам на добри другари. После да ги давам на добри другари. Добре сте ни дошли. Много сте нагиздени, много сте красиви. Кошниците ви много са хубави. Ей, от кога ви чакаме? Най-накрая дойдохте. И аз си оставете кошничките тук сега. И да ми кажете на кого ще попеете. На твоето малко момченце. Цецко, ела да седнем да ти попеят момите. Хайде сега, започвайте. Сиви бели гълъби, сиви бели гълъби, накъде сте летяли, накъде сте летяли? Към царюви дворове, към царюви дворове, що чинеше царю ми, що чинеше царю ми, царю риза шиеше, царю риза шиеше, мъжко дете бавеше, мъжко дете бавеше, шапчица му шиеше, шапчица му шиеше, от два реда маргари, от два реда маргари, третия ред жълтици, третия ред жълтици. Много хубаво пяхте. А сега на кого ще попеете? Аз имам и малко момиченце. Ще попеете ли на нея? Ще попеем, ще попеем. Хайде сега стани ти да седни тя полеко. Вижте каква е хубава малка мома. Тя ще стане хубава лазарка като вас. Хайде започвайте на нея да пеете. Изгреяла малка мома с тънка риза, копринена и шарена и писана, и на игла изнесена, и на игла изнесена, и смъниста украсена, на гърди ясно слънце, на рамене ясен месец, на рамене ясен месец, пополи дребни звезди. Я ме погледнете. Хубава ли съм? Хубава си, хубава си. Аз не само съм хубава, но и работна. Време ти е вече да се задумиш. И аз така мисля. На мен ще ми попеете ли? Ще ти попеем, ще ти попеем. А сега седни ти да ти попеят по-големите лазарки. Ти си по-голяма мома. Ние ще ти попеем, защото ти си по-голяма. Игличинка Лазаре по поле се кланеше, кланеше Лазаре и на мома думаше. Мъничка Лазаре, що не си помела, помела Лазаре, студна вода донела. Що не си помела, що си Лазар чакала, Лазар двори не мете, Лазар вода не носи, Лазар вода не носи.
при нейна премяна. Много хубаво пяхте на моите деца. А можете ли така хубаво да играете? Можем! Хайде сега да поиграете, децата ще ви погледат, аз ще отида за яйца да ви даря. Хайде, започвайте. Ладенце се луле, ладенце се луле, на зелена ливада, на зелена ливада. Не е било ладенце, не е било ладенце, на е било детенце, на е било детенце. Майка му го будеше, майка му го будеше, и милно думаше, и милно думаше. Стани, стани, детенце, стани, стани, детенце, да посрещнеш лазарки, да посрещнеш лазарки. Жълти чехли подропват, жълти чехли подропват, шити поли развяват, шити поли развяват. Лазар нека даде, Лазар нека даде, Лазар веднъж година, като ружа градина. Мамо, много хубаво играха. Хайде сега да ви дарим за игра. Хайде, много хубаво бяха и много хубаво играха. Ела да ми вземеш това с другия съд, защото да не ги изпусна, че са много. Хайде и лазарките да си вземат кошничките. Внимавайте да не щупите яйцата. Цецко, помогни, виж на коя лазарка е кошничката. Ето тук. А тъс на кого остана? Хайде, дайте кошничките сега. Ето на тебе. Да не щупите яйцата. Кошничката. Ето тук. Биле, да не прискочиш някого. Няма. Да сте живи и да сте здрави. Има ли някой без яйца? На всички ли дадохме? Да. А други лазарки ще дойдат ли? Ще дойдат, ще дойдат. Аз имам и едно по-голямо момче и на него искам да попея. Ще му попеят другите лазарки, като дойдат, защото ние трябва да тръгваме, че и в други къщи ни чакат. Да сте живи и здрави всички вкъщи. Че и в други къщи ни чакат. Да сте живи и здрави всички вкъщи. А сега да тръгваме. Да тръгваме, да тръгваме. И вие да сте живи и здрави. Идете и в други къщи да попеете на децата и на стопаните да са живи и здрави. Деца, хайде да ги изпратим. Мама ме изпрати